Здравейте на всички и добре дошли в канала ми. Пазарите продължават да правят нови върхове, което обаче не означава, че дори и в такъв all-time high пазар не могат да се намерят качествени компании на добри цени. Днешното видео е потенциално доказателство за това. В него ще разгледаме една от компаниите от Magnificent Seven, която е изправена срещу редица регулаторни рискове, като води съдебни битки на няколко фронта, в това число и срещу Министерството на правосъдието в САЩ и редица щати. Тази несигурност и този риск плашат голяма част от инвеститорите, които продават акциите си, съответно цената им пада, а това от своя страна отваря потенциална добра възможност за инвестиция в една от най-големите и най-качествени компании в света. Както повечето от вас може би вече се досетиха, става въпрос за компанията Alphabet или Google. В видеото ще разгледаме финансовите показатели на компанията за последните 10 години, както и нейните текущи такива, очакванията за бъдещето и ще пресметнем нейната справедлива цена. Като ще започнем този път обаче от рисковете. Капитализацията на компанията е над 2 трилиона долара и като всяка една такава голяма компания, най-големият риск е от регулации. Ето някои от регулациите, пред които е изправен Google в момента. Наскоро загубиха дело, след което съдът може да ги накара да прекратят договорните си отношения с Google, на всеки iPhone търсачката по дефолт да бъде на Google, както и с Samsung. Наскоро загубиха и дело срещу Epic Games, което обжалват в момента, но решението на съдията за момента е, че трябва да отворят App Store си за конкуренцията. В ход е и ново дело срещу Google, водено от Министерството на правосъдието, заедно с редица американски щати, този път срещу рекламния им бизнес, и се очаква, че могат да поискат разделение на сегментите на бизнеса в отделни компании, например Google Ads, Google Search и така нататък. Друг потенциален риск произлиза и от нарастващата конкуренция. Много анализатори изразяват опасения, че AI и компании като ChatGPT, Bing и Perplexity и други могат да изместят от доминантната й позиция на номер 1 търсачка в интернет. Това може и да обаче и да не се случи. Бих искал да напомня също, че на английски език името на компанията е станало глагол в ежедневието на хората, които вместо да кажат Search it on the web, казват Google it. Това само по себе си говори за огромната сила на бранда и за неговото конкурентно предимство. Вътрешното развитие на AI от самия Google също не трябва да бъде подценявано. Компанията изобщо няма да се даде така лесно на нарастващата конкуренция и прави големи инвестиции в AI, с което достигаме до финансовите показатели. За анализът им отново ще използвам StockWolfie, това е софтуерът, който разработвам. С него много бързо, лесно, удобно, с графики и автоматични калкулации се анализира всяка компания, като се изчислява и нейната справедлива цена. Има портфолио и дивиденден тракер за проследяване на инвестициите и дивидендите. От около месец вече го тестваме с колегите в Discord групата. Обратната връзка е много добра, работя по редица подобрения на функционалността и апдейти и скоро предстои официалното пускане на софтуера за всички. Преди да премина към финансовите показатели на компанията, ако научавате нещо ново и намирате стойност в това, което правя, то може да ме подкрепите, като се абонирате за канала, харесате видеото още сега и оставите коментар. Предварително благодаря. Така, продължаваме сега с финансовите показатели. 2 трилиона капитализация, както казахме. 2 трилиона капитализация. Тук виждаме основните показатели на компанията. PE за последните 12 месеца е 23, което е сравнително ниско, и забележете Forward PE, което е една от новите функционалности, за които ви казах, че разработвам, е само 19 за компания като Google. Дивидендът в момента не е съвсем актуален, той е 0,5, тъй като все още е изплатила само 2 пъти и се смятат само изплатените. И виждаме, че earnings yield на компанията е 4,35, което не е никак нисък спрямо пазара в момента. Така, ето StockWolfie с само 8 графики, как лесно показва дали си струва да продължи човек задълбочения анализ в дадена компания или може да се откаже, тъй като не отговаря на неговите изисквания за качество.
Виждаме ръст на оборота за последните 10 години, автоматично сметнат 17,78%. Точно такава графика на оборота искам да имат компаниите, в които инвестирам. Печалбата 19% ръст за същия период, отново двуцифрен, близо до 20% с много хубава графика само нагоре. Оперативният кешфлоу или паричните средства, които генерира компанията от операциите си, също растат, забележете, пак с около 18%. Хубаво е, когато числата горе-долу растат с един и същ процент, което означава, че има едно постоянство в компанията и в също счетоводното и отчитане, тъй като знаем и редица други примери. Free cash flow също много важен показател, расте за същия период близо също около 20%, като тук отваряме една скоба. В момента заради големите инвестиции в AI, както ще видим в cash flow statement-а, компанията няма толкова много free cash flow, тъй като инвестира в капиталови разходи за този AI, което увеличава цената към free cash flow съотношението и може да изглежда скъпо в това отношение, но в случая по-точно би било PE ratio-то, което ще разгледаме по-късно. Един от най-важните показатели, на който обръщам внимание в новия тип компания, които инвестирам, е възвръщаемост на инвестирания капитал. Над 20% е изключително добър резултат и не много компании могат да го постигат. Виждаме, че от 2021 година има значителен ръст. Това става вече след ръста и на Google Cloud и оборота е той, който генерира. Ще видим по-късно в сегментите на оборота. Възвръщаемост на tangible equity, възвръщаемост на материалния собствен капитал, така да се каже, също 26%, двуцифрени числа, расте, също така Return on Investment Capital също расте, т.е. компанията се подобрява, което също е много добре да се вижда. Възвръщаемост на материалните активи близо 20%, която също се увеличава, което е супер. Компанията виждаме, че няма никакъв проблем с дълга. Малко по-късно ще видим по-подробно. Тук излиза, че има дълг от 4,4 милиарда, което е незначително в сравнение с кешфлоа, който генерира. Въпреки, че той е намален, може да се изплати дълга за 0,06 години, което е много малко. И друг важен показател, обратното изкупуване на акции, като виждаме, че от 2018 година започва да изкупува малко по-сериозно обратно акции. Можем да местим периодите, които ни интересуват и StockWolf автоматично смята с процент 1,66% намаляват акциите в обращение. И така само на бърз поглед се вижда, че се струва да се продължи анализа на тази компания, без значение това в момента дали е Google. Така, продължаваме с income statement-а. Оборота на компанията 300 милиарда оборот. Това само трябва долара. Това само трябва да си го представим колко много пари е. Ето една от новите функционалности, които разработвам в StockWolf е Revenue Segmentation, т.е. сегментация на оборота, и който графично отново също може да се види. От 2018 започва да го публикува по този начин, по който го публикува и в момента. Като виждаме Google Search 85 милиарда, YouTube Ads 11 и Google Cloud, например, 5,8 милиарда. 2019 Google Cloud вече 8,9, YouTube 15, Google Search 98. И така, всяка една година се вижда лесно как расте оборота. Забележете Google Cloud, когато расте 19, 26, 30 милиарда оборот, като тук също можем да минем и на 3-месечна на ниво 3 месече, в което Google също бяха много доволни, че Google Cloud оборота достигна 10 милиарда. Google YouTube Ads 8,9 милиарда. Тук също се вижда, че оборота на компанията в голямата си част е от Google Search 57%, следван от 4 по-малки части, които може да се каже: Google Ads, Google Network, Subscriptions, Platforms and Services and Devices и Google Cloud, които имат по 10-11%, като Google Cloud с по-големия марж процента нараства. Вижте как тук е 9,7, а в момента достига до 12. Това пак казваме на ниво 3 месече.
Вижда се и по друг начин графично как изглежда оборота, но тук по-скоро бих се повторил, така че продължавам напред. Има го и географски как изглежда. Виждаме, че това е на ниво година. 47% от оборота за миналата година е от Съединените американски щати, а 29% е от Europe, Middle East and Africa. Asia Pacific е с 16%, така може да се проследи как се е развивал оборота спрямо региона през годините. Така, продължаваме с Operating Income. Виждаме, че година след година той расте с 12% спрямо миналата година този път. Ако минем на ниво 3 месече, Operating Income, виждаме какъв ръст само бележи от през последната една година, 25, 40, 30, 25%, като подобрява леко и маржовете си от миналата година септември до сега, от 27% стават на 32%. Тук забележете, компанията има приходи от лихва от 1 милиард на 3 месече. Това можем да видим също в балансовия отчет всъщност. Като отворим в активите на компанията, можем да видим, че тя има 27 милиарда кеш в последния отчет и 73 милиарда в short-term investments. Това са най-вероятно съкровищни бонове, които генерират в момента 4-5% лихва, така че тя общо има над 100 милиарда долара. Така може да се добие с тях бързо, тъй като тези са кеш, но тези съответно ще трябва да ги продаде. Така че и компанията има изключително добър балансов отчет, като и без това, щом сме го отворили балансовия отчет, можем да видим как растат, да кажем, активите на компанията. Отново Stockwolf му го показва това нещо много лесно, графично, може да се види на ниво съответно година. Това, което исках също разбира се, че растат и задълженията на компанията с 17% растат средно на година за последните 10 години, а активите с 13%. Тоест задълженията растат малко по-бързо, това трябва да се наблюдава. Shareholders Equity, това, което остава в компанията, ако се ликвидира и се платят всички задължения, се продадат всички активи, с тях се погасят всички задължения, се увеличава с 12% на година, което е супер. И тук отново можем да видим, че тя има общ дълг 28 милиарда, а помним, че има 27 милиарда кеш в банковата сметка. Тоест, абсолютно никакъв проблем няма компанията с дълга, даже напротив, печели на 3-месечна база както видяхме, бяхме стигнали до тук, както видяхме, по 1 милиард на 3 месече. Така, EBIT също можем да видим, че той расте на годишна база с 18%, спомняме си другите проценти от summary таба на Stockwolf и как и те растяха с 18-19%. Operating income всъщност го видяхме. Така, броя на акциите ги видяхме, печалбата на акция, винаги гледаме да е люте, тъй като се влизат вътре всички възможни акции и опции, които може да се използват върху тях. Също с 20% ръст на печалбата на акция за този период. EBITDA можем да видим, че расте средно с 17% за същия период. И какъв е маржа от 31%, което е един доста добър марж. Виждаме, че го и поддържа. Балансовия отчет го разгледахме. В Cashflow Statement няколко неща там само. Ако отворим на 3-месечна база, тъй като в момента реално е бума на Cloud и тази част на бизнеса на компанията, виждаме, че той така расте. Последните няколко 3 месеца не толкова, но на годишна база с 18% расте. Така, тук, което исках да покажа, беше точно това, Stock-Based Compensation. Това е така едно от негативните неща, може би единственото за сега, което видях, е, че имат много висок Stock-Based Compensation, който също расте със същия темп
с който растят и другите показатели на компанията, което прави малко и share dilution. Но пък купуват обратно акции, по-късно ще видим процента колко точно е. Така, къде отиват инвестициите на компанията? Ето вижте, 32 милиарда за 23-та година са капиталовите разходи, 31, а 2019 са само 23. И ако отидем на 3-месечна база, можем да видим, че само спрямо 23-та година юни месец, 3-месечието до юни 24-та, капиталовите разходи са скочили двойно. Това имах предвид, че остава по-малко free cash flow в момента и ако се гледа точно free cash flow за оценка на компанията, няма да е най-релевантното, защото тези капиталови разходи няма да продължат до безкрай. Тези data centers, с които тя прави инвестиции, в някакъв момент ще са готови и съответно това ще даде бум на free cash flow и оттам цената на акцията също ще скочи. Така, в самото финансиране какво прави с free cash flow? Връща малко дълг по милиард горе-долу през последната една година, преди това повече от дълга си и купува обратно акции, 15 милиарда купува обратно акции, като ние видяхме, че тя прави share dilution с stock-based compensation, беше около 20 мисля. Stock-based compensation на 3 месече е 5,8, тук сме минали на 3 месечна база, а пък купува обратно акции за 15, т.е. за 10 милиарда чисто купува обратно акции, което е добре. Отскоро плаща и дивиденти, 0,5% на годишна база за момента, който дивиденд е много нисък, но според мен ще го увеличава с темпа, с който расте и печалбата, над 10% би било той. Така, free cash flow го видяхме вече, няма нужда да го отваряме пак. Може би free cash flow per share с обратното изкупуване на акции, ако го отворим на годишна база, расте с над 20% и той. Тоест виждаме и така много сериозни двуцифрови ръстове на компанията за последните 10 години, както и през последно време. Преминаваме към окрупняване на финансовите показатели на няколко сектора, така да се каже. Profitability, какъв е маржа на нетната печалба? 24%. В момента е по-висок, отколкото е средния, т.е. компанията се подобрява, което е супер. Free cash flow to net income, тук целта ми е да компаниите да имат на 100, минимум 100, тя има средно 103, през последните години малко под 100. Така че също е много добре. Stock-based compensation като процент от free cash flow е много високо, но това е и заради намаления free cash flow, който казахме, че е заради капиталовите разходи, така че трябва да има едно на ум човек, като гледа метриката, показателя. Възвръщаемост на Return on Equity 26%, тук виждаме веднага средното е 17%, в момента е на 26%, т.е. подобрява се. Възвръщаемост на инвестирания капитал го видяхме, възвръщаемост на инвестирания капитал по друг начин, Capital Employed, отново средно 19%, в момента 26%, компанията се подобрява. Показатели за финансова сила относно дълга, Current Ratio 2, това означава, че има 2 пъти повече краткосрочни активи, отколкото краткосрочни задължения, което е супер. Debt to Equity, тук Бъфет казва да е под 0,5, тя е 0,1, видяхме, че няма никакъв проблем с дълга, Debt to Capital 0,0, така че няма нужда да го гледаме това. Капиталови разходи спрямо оперативен кешфлоу са високи, в момента 46-50, надявам се да ги смъкне до около 30-40%. Малко, т.е. да ги смъкне, но да са под 40, най-добре под 30%. Така, за текуща оценка на компанията ще видим за последните 12 месеца как изглеждат числата. Така, Price to Operating Cash Flow е 19, Price to Free Cash Flow 33, като, както казах, почти във всички компании основно гледам Price to Free Cash Flow, но в този случай по-скоро би гледал Price to Earnings Ratio, защото то е 20 и не защото само е по-ниско, а защото Free Cash Flow в момента, както видяхме, отива за капиталови разходи много сериозно, така че бих дал превес в момента на PE. И ако отворим да видим как е PE на компанията за
последните години. Ето го тук също на годишна база, като го видим. 29 е средното за последните години. Можем да махнем 2017, тъй като е много високо там, да не изкривява числата. Виждаме, че става 24 средното PE за последните от 2018-2023, това са 5 години. Като в момента през средно 25, отиваме на Summary, в момента тя е на 23, т.е. малко по-ниско от средното си, и вече тук влиза Forward PE, т.е. печалбата, която се очаква от анализаторите за следващата една година. Спрямо текущата цена прави PE от 19, което е лично за мен много ниско и показва едно подценяване на компанията относно по този показател. Като Price to Free Cash Flow, както казах в някой друг момент, когато намалят капиталовите разходи, бих смятал с него. Какво казват анализаторите, какво очакват? Очакват ръст на оборота през 25-та 11, 10, после 11, значи над 11% ръст на оборота, а пък печалбата на акция да расте с от 14 до 20%, като виждаме, че за 25-та 6-та година са доста анализатори, 27, 25, 13, което, нали, колкото повече анализатори, толкова по-точна би била прогнозата. Въпреки това, аз винаги си правя съпоставка с какво казва Yahoo и Seeking Alpha относно това. Виждаме оборота за 25-та година в Yahoo се очаква да е плюс 11,30% и печалбата на акция за следващите 10 години е 20% спрямо Yahoo. Ако отворя да видим в Seeking Alpha как изглеждат нещата, 11-12% ръст за следващата година на оборота и 13 до 15-16% ръст на печалбата на акция. Така че се покриват с числата, които виждаме тук. И сега отиваме на калкулатора за справедлива цена, в който, като въведем тикера на компанията, той има вече лек апдейт. Така, въпреки това ще смятам с Free Cash Flow. За последната една година Free Cash Flow е 69 милиарда и 500. Ако го въведа него като стартов Free Cash Flow за напред и кажем, че този Free Cash Flow ще се увеличава с ръста на оборота, който имаше компанията, което можем да сложим 10 за минимално, 12 за реалистичен вариант и 14 за по-оптимистичен вариант. Като как ще расте Free Cash Flow след 10-та година, аз лично смятам, че ще расте по-бързо отколкото другите компании. Тук принципно слагам от 0 до 3, колкото е инфлацията, но в случая бих сложил 4% и то съвсем спокойно, тъй като виждаме за колко се използва Google, всеки от нас знае и виждаме какви са и показателите. Което в момента се изчислява системата, че средната цена от трите допускания, което е около с 12% ръст горе-долу се взема, е $178 на акция. В момента акцията е 164, което представлява около 7,60% подценяване без марж сигурност на текущата цена. Новото, което съм добавил тук в StockWolf е, че можем веднага да се сложим Price Alert. Примерно, ако искаме 20% марж сигурност, както съм заложил аз, между другото търся и 10% възвръщаемост на инвестицията, можем да си заложим Price Alert на определена цена. Аз съм си заложил на 142 всъщност, както е тук, и съответно вече ще има и известяване в платформата. И последно само ще направя същата сметка спрямо PE ratio, да видя дали е подценена или не. В функционалността сравни акции също така е много лесно се вижда това. Така, тук мога да избера всеки един от показателите на компанията. Избирам в момента PE и какво виждам? Виждам, че медианата на PE ratio, медианата е средното, което е по-добре от средните две числа от редицата числа, което е по-добре от средното чисто математически сметнато, тъй като дава по-точна стойност, поне според мен. Виждаме, че медианата за този период е 27 на PE от 2013, ако дадем 2014 до 2023,
просто да не са толкова добри числата, така да се каже. Търсим максимално да сме консервативни. Виждаме, че медианата е от 26 средно. А в момента видяхме, че на forward looking basis, т.е. за 2025 PE-то е 19. И ако извадим калкулатора и сметнем 26 стандартно минус 19, колкото е, и това нещо го разделим на 26, то компанията се търгува за около 27% по-ниско, отколкото средната си стойност относно PE ratio-то. Това е всичко за днешното видео. Ако ви харесва, научавате нещо ново, абонирайте се за канала, харесайте видеото и оставете коментар. Така помагате не само на канала, а информацията да достигне до повече хора и които да правят също по-добри инвестиции. Успех на всички и до скоро!